Здравейте, скъпи приятели! Инцидентно попаднахме на едно явление в Първенец, на една художествена школа, организирана към читалището. И искаме и имаме голямо желание да ви представим това богатство и този богат процес, в който участват децата от Първенец. Тук се намирам с организаторката на тази художествена школа и моля да се представите, да разкажете накратко за школата, за вашата работа и мястото, на което се намираме. Разбрах, че това е изложба на една от вашите изявени ученички. Школата е от 2 години. Така съвсем инцидентно стана. Решихме да съберем талантливи дечица от Първенец. Разбира се, очакванията ми в началото не бяха кой знае какви. Важното е детето да се забавлява, да показва емоции, да поживее в един друг свят на изкуството, да научи много други неща, които бих дала, бих казала. И наистина се събраха около 20 дечица, които така постепенно започнаха да овладяват различните техники на живописта, на графиката. В началото може би така доста боязливо по отношение на техника, на изказ от тяхна страна, всичко беше по този начин. Супер! Това е една много сериозна възможност децата да разберат, че вътре в тях има едно зранце, което трябва да се развие евентуално. Те даже може би не са го знаели, дори родителите не са го знаели. Точно така. Пример мога да дам за дечица като Ангела, като Йоан, като Йоанна, като Христо. Започнаха с така доста по-посредствени неща и в момента са на едно много високо професионално ниво. И даже това, което виждаме в момента е една от така добрите ми ученички, разбира се, има и много други такива, където портретите са на ниво художествена гимназия, дори начален курс на академия. Супер, върха! Изучаваме различни видове техники, като се започва от акварела, която е една от най-трудните техники. Там четката, петното трябва да е много точно, те го знаят. И стигаме до работа с акрилни бои, напластяване. Учиме, разбира се, и за художници, различни течения в изкуството, много им харесва импресионизма. Така че те живеят с всичко това. Имат голямо желание, аз ги виждам. И вашия подход е супер професионален. Става въпрос за много сериозно творчески постижение. Благодаря. Тук даже в предварителния разговор вашия съпруг, който ви помага много, говорихме, че това е просто явление в Първенец. И не само в Първенец, но в рамките на Първенец. То е много сериозно явление и помага наистина на децата да разберат своята творческа същност отвъд ежедневието. Точно. Двамата сме професионални художници със степен магистър. Той е бил доцент дори в академията в София. Дълго време сме живели там, последствие в Пловдив. И сега, след като вече живееме тук, решихме всичко това, което сме научили, да бъде подадено, предадено на дечицата. Браво, поздравления! От колко време съществува школата? От 2 години. 2 години има все нови дечица, даже вече няма место вътре в залата в читалището. Голяма подкрепа имам от ръководството на читалището, голяма подкрепа имам от кметицата на село Първенец, госпожа Плевнелиева, за което колко много дечица благодаря. Участват за сега? В момента са около 20-21, от 1 до 6-7 клас.
Някои от тях са се насочили за кандидатстване в художествена гимназия, като моят подход към тях, включително и съпруга ми се включва, е малко по-специфичен, защото там вече изпитите са на малко по-специфични, на много висок етап. Илана е пример за това, защото мисля, че нейният път е натам. Много сериозни творби, просто съм изумен. Да, например, ето онази картина отсреща. Тази картина е в точно този стил на напластяване на акрилната боя. Да погледнем отблизо. Да, водата е малко с техниката на импресионизма и на постимпресионизма, наречен като Ван Гог. Доста напластяване, гледа се малко по-далече, но отраженията, светлините, рефлексите, всичко е пресъздадено. Като живи са. Да, като моето участие в случая специално за тази работа е много интересна, защото тя започна изцяло самостоятелно, реши това да прави. Аз не съм пипнала въобще с четката нещо да покажа. Седяла съм до главичката й и съм показвала отстрани, нали, как да движи четката и къде, в каква посока. Резултатът е впечатляващ. Да. Много добре. Това беше първото ни включване и предполагам, че ще имаме възможност да ни запознаете с други от вашите талантливи деца, които имат такива върхови постижения. Много ви благодаря за сега. И аз благодаря. До нови срещи.